Срещу течението тази седмица основният въпрос е как се става министър. Евгений Генчев потърси отговор на този въпрос на фона на новия кабинет, който се очаква да бъде гласуван тази седмица. Здравей, Евгений. Здравей. Та как се става министър? Нямам никаква идея. Но колегите от 24 часа издават цяла книга, наръчник, точно по този въпрос. Наръчник. Наръчник. Как се става министър в България? Универсален отговор няма. Освен един, който е на майтап, че за да станеш министър, трябва да познаваш някой, който да е подходящ за министър-председател. И другото нещо е жена ти да е окей. Второто ми хареса повече. Да. Кои са историите? Какви са историите? Кои са героите? Някои от историите ги знаем. Като, например, тази за Анна Мария Борисова, тя беше министър на здравеопазването. Намерената на магистралата. Намерена и предложено и на магистрала. Впоследствие обаче тя се утвърди така като човек, който казва не, който е с твърд характер. Има една друга история, която аз лично не знаех. Тя е от служебния кабинет на Росен Плевнелиев. Когато са избирали министерския съвет и министъра на културата, се оказало, че номинирания е с двойно гражданство. Сега не знам дали са колебали как да го пишат, но са решили да не е той. Тогава Росен Плевнелиев видял срещу него един човек, който му е близък сътрудник и му казал, ти ще бъдеш. Как аз? Ами, с вратовръзка си. И човека какво питал според тебе? Какво? Не. Трябва да звъна на жена ми. Обадил се на жена си и в крайна сметка той бил съответния министър. Иначе аз говорих с трима бивши министри, говорих и с колегите от 24 часа, имат интересни истории, така че може да ги видим. Да ги видим. Помните ли как получихте предложението? На улицата на Раковска ми се обадиха по телефона, че господин Савов и господин Костов и госпожа Мозер разговарят на Раковска и ме канят да отида. И тъй като аз с един колега Лъчар Стоянов съм автор на един справочник Български държавни институции, се оказа, че съм там, тъй като господин Костов поиска разрешението на госпожа Мозер и господин Савов да помогна в създаването на структурата на правителството, тъй като имам тази компетентност. Аз познавам структурата на всички български правителства в продължение на повече от 100 години, което е част от моите исторически занимания. Всичко стана окей, добре, утре сутринта да дойдеш, разбира се, викам колко часа, 8, добре. И с господин Савов излезахме от Раковска и навънка. Той ми каза, бе, има още нещо, викам, кажете, господин Савов. Аз се съгласих, господин Костов да си прави кабинета с екип. Той ще вземе от нас и от безен се човек, но моето мнение е, че той може да се избере. Не е нужно ние да му налагаме хора. Викам, ваша воля, що му сте казвали. Да, да, ама той иска с тебе да говори. А, викам, как така с мене? Вие не сте ме питал, може ли такова нещо? И се почна една такава, а как да я нарека, сложна работа. Аз на други ден говорих с господин Костов, казах му, че не мога, че искам да бъда парламентарист. Да, да. След това в сряда, това беше понеделник, във вторник, в сряда ходих пак при него. Той каза, нали, помисли още малко, моля ти се, не знам какво си, беше много любезен. Викам, ми казах ти. Вечерта вкъщи ми се обади господин Софиянски, който беше служебен министър-председател, и почна да ме убеждава. Викам, Стефане, благодаря ти, говорили сме с Иван Костов. Утре имам среща в структурата на министерския. Четвъртък отидах. Господин Костов каза, бе, търсите президента да отидеш до президентската администрация. Викам, той за същото ме търси, добре ще отида. И влезах в залата за гости на президента. Той влезе от другата врата и му казах, Петю, знам за какво ме викаш, до сега само канцлера Кол не ми се обадил. Ще приема, след като вие сте толкова настоятелни. Въпреки че вкъщи аз нямам подкрепа. Значи президента ви нави, в крайна сметка? Не, не ме е навил. Аз се съгласих поради чувството за отговорност. Аз бях тогава политически човек. Аз съм един от хората, които участвал в изграждането на ОДС. Кое ви разколебаваш толкова много? Личното ми желание да бъда парламентарист. Аз съм влязъл в политиката, убеден, че парламентарната демокрация е ценност. Сега във времето си давам сметка колко съм бил наивен. Те не разбираха моите колеги, какво значи парламентарна демокрация. Те познаха технологии на посткомунистическа България. Сам ли взехте това решение тогава или се консултирахте с близките си, например? Близките бяха против.
жена ми беше абсолютно против. И то поради една основна причина. Каза, ти ще се разболееш. Защото си много чувствителен. Тя ме познава. Аз се разболях. Така че не случайно е била. Значи човека, който е с тебе, до тебе и те обича, той те познава. И тя не беше против поради някакви други съображения. Тя беше против заради мене самия. Такива моменти не се забравят. Ако ме питате дали съм се колебал, нито за секунда не съм се колебал. Все пак това беше за мен, как да го нарека, върха на професионалната ми кариера, при положение, че аз съм офицер, както казват хората от бранша. Обади ми се човек от екипа на царя и ме покани на среща. Интересното беше, че бяха прочели моята дисертация за маркетингово управление на дейностите в Министерство на отбраната, което естествено съм писал без да знам, че някога ще стана министър, впоследствие и лично с Симеон Сакскобургготски. Значи, вие не сте се колебали изобщо? Нито за секунда. Веднага казахте да. Да. После имахте ли среща с Симеон Сакскобургготски, който лично да ви предложи? Да. Къде беше тя? В централата на НДСВ на Врапча. Какво ви каза той? Попитаме дали има нещо, от което би трябвало да се притесняваме. Аз казах какво, евентуално какви атаки очаквам. Благодарих му за доверието. Днес съжалявате ли, че приехте? Не. Въпреки лошите последствия, които имаше за вас? Е, това беше отстраняване на политическите опоненти. Тъй като сте си абсолютен престъпник, долу на земята, стана на колене. Долу на колене. А този момент, сега, когато се връщате назад във времето, изтрили ли сте го вече или напротив остава в съзнанието ви? Такива моменти не се изтриват. Те се помнят винаги. Истината е, че много хора, които преживяха същото, при тях имаше последствия. Аз все пак съм войник. Издържах на напрежението. И през всички тези 10 години, чрез постове, чрез разговори, постове във Фейсбук, винаги съм се стремял да убеждавам колкото се може повече хора, че това, което ми се случи на мен, може да се случи на всеки, когато няма прозрачно управление, когато управлява определена диктатура, както беше последните 12 години с управлението на Борисов и компания. Вие помните ли къде бяхте, когато получихте предложението? Да, пътувах от Рези и София град към Александровска болница в колата. Кой ви се обади? Премиера. Тогава Бойко Борисов? Да. И какво ви каза? Каза ми, че ситуацията е много трудна и че аз имам качествата, за да помогна в момента на България и на българското здравеопазване. Вие веднага ли му отговорихте? Не точно веднага. Обсъдил го с мои приятели, мои колеги, с семейството си. И всъщност мнението, което надделя, беше, че България в момента е в криза. Че такава криза като COVID се случва на 100 години. И за мен това беше едно предизвикателство, което приех, въпреки личните негативи, които знаех, че ще получа, и високата цена, която ще платя. Аз знаех, че решенията ще бъдат много трудни. Първо, професионалната цена. Аз спрях да работя по професията си, която много обичам. Личната цена, моето семейство, на практика аз отсъствах. Не виждах сина си, който растеше, не виждах жена ми. Беше много трудно за всички. Но пак повтарям, това се случва веднъж на 100 години. И кога, ако не сега, можеш да дадеш всичко това, което си научил, всичките неща, които си правил до този момент, да решаваш проблеми, да управляваш хора, да управляваш процеси. Аз считам, че изпълних дълга си към моята страна тогава. Как се става министър? Има две много важни условия. Да познаваш някого, който има потенциал да стане премиер, и жена ти да е съгласна. Ако прочетете внимателно книгата, ще видите много решителни случаи, когато съпругата е казвала да или не. До царя е питал.
царица Маргарита, може ли? Доня Маргарита, какво е нейното мнение, когато е решил да се връща в България, да се захваща с политика. И тя какво му е казала? Явно го е подкрепила, защото видяхме, че той го направи. Много шокиращи са били интервютата с министри за първото правителство на Бойко Борисов. Това, което са разказвали хора, е как Борисов ги привиква в банки все още. Той е седнал, понеже времето е топло, човек е къси панталони, чете спортен вестник, имаше такъв легендарен спортен вестник с гола жена на последната страница. Голата жена е обърната към кандидата за министър. Борисов, видимо, не слуша нищо. По едно време Плевнелиев се оказва единственият, който си изнервил тази ситуация. Нали? Това е странно интервю за работа. И казва, извиняйте, ма ако няма да си говорим по същество, аз ще взема да си хода. Нали, имам какво да правя. И тогава се оказва, че всъщност това е някакъв си борисовски тест, с който той си подбира хората, доколко те са устойчиви, доколко са готови да защитават нещата си, доколко са готови да пренебрегват, когато някой ги игнорира. Плевнелиев финално стана министър и един от любимите му министри в